Малко над 16 милиона лева ще се разпределят в три мерки за подкрепа на сектор рибарство и аквакултури. Това обяви земеделският министър Десислава Танева на брифинг в Министерски съвет. Танева представи компенсаторни мерки за подкрепа на сектора, които по думите и са програмирани съвместно с бранша. Едната от тях дава право на подкрепа по мярка 1.9 за временно преустановяване на риболовна дейност. Мярка 2.6 за подкрепа за сектора на аквакултурите при временно спиране или намаляване на производството и мярка 5.4 преработване на продуктите от риболов и аквакултури. Основният проблем в сектора в момента е затварянето на туристическия бранш, който е основен консуматор. От 25 март на практика до началото на май, съгласно различните докладвания по съответните нормативни актове, в риболовната дейност имаме спад от 37% в броя на кораби, които са излезли да работят, до 70% в декларираните количества разтоварена риба. До 70%. То ние, пак казвам, боравим само въз основа на легалния бизнес на статистическите данни. За аквакултурата за този месец имаме установен спад от 30%. Това са спадовите в реализацията и в обема на работа в този сектор. По отношение на операторите и в аквакултурата, и в преработката, 100% от регистрираните оператори могат да се възползват от тази помощ. Подкрепата ще бъде за всички, които работят на светло и са декларирали дейностите си. Максималната помощ ще бъде до 80 000 лева и по трите мерки, посочи земеделският министър. Това ще бъде първата мерка, която ще подпомогне директно собствениците на риболовни кораби. За първи път от предлагането на оперативна програма Рибарство, директна помощ ще получат собствениците на кораби. Действащите риболовни кораби в момента, които ще бъдат директно подпомагани, са около 100 кораба. Така е, че след на финансовата помощ, математиката показва, че парите ще стигнат до всички действащи риболовни кораби. Като пак говорим, това ще бъдат подпомагане наистина хората, които са на светло. Които работят активно, които плащат данъци, светлата част на бизнеса. Така разпределени парите според нас ще стигнат. В момента всички наши фирми, с които се срещам или с които контактувам, се оказва, че получават ежедневно обаждане от веригите, за да почнат да продават в веригите. Сега не всеки е направил своята организация, но вратата е отворена и истината, че аз виждам доста българска риба да влиза в веригите магазини. Промяната в оперативната програма е една необходима стъпка за омекотяване така ефекта на ковида, на пандемията, която се получи. Това е най-вече сривано оборота в рибопроизводителите. Както знаете, нашата стока изисква отглеждане 2-3, някои до 4-5 години риби да ги предложим на пазара и точно в момента, в който трябва да ги предложим, се получи такъв срив, който ние не очаквахме, така че всяка една помощ би била навременна. За съжаление, ние предлагаме продукция на съседни нам държави, продаваме на Румъния, на Сърбия, идват и товарят наши риби и казват, че е с отлично качество. Жалкото е, че нашите магазини не искат да я представят или ако решат да я представят, има едно изнудване за цената и просто става безмислено да предлагаме на нашия пазар. Нали, ние никога не сме коментирали наценката на веригите като производители, не би трябвало те да коментират нашата цена. Ако производител не приеме стоката, просто няма да доставяме. Но ако консуматора приема стоката, която ние предлагаме в магазина, значи би могло да работиме. Това постановление дава един шанс ние да не бъдем рекетирани от веригите, тъй като те се възползват от това си право да внасят по-лесно стоки от чужбина, за разлика от малките магазинчета и ние, които сме регионалните, биваме изнудвани да предлагаме на възможно по-ниски цени от тия, които са в нас. В България се отглеждат и се ловят около 25 вида риби със стопанско значение. Народния пазар се внасят около 100 вида риби, които нямаме в нашите географски ширини. Сега в момента има толкова много черни миди, че няма какво да ги правим. Защото фермите произвеждат, Румъния затвори границата, много трудно ги изнасяме. Черните миди ще се появят съвсем скоро, ще пуснем първото предприятие за опаковане на миди. Веригите не искат насипно миди. Мидите трябва да имат също опаковка, етикет, за да се знае кой ги произвежда, дали са изследвани, дали имат ветеринарен контрол. И това е при всички видове риби. Той 20 дни на море трябва да имат декларирани официално като дейност за последните 2 години. Това е ограничението, заложено в регламент. Планира се в края на май да бъдат отворени първите мерки, за да може до юли да се направят разплащанията, уточни земеделският министър. Танева допълни, че в министерството са готови на разговори по повод протестите срещу забраната за улов на бяла мида в Бургас и подчерта важността на биоразнообразието. Заповедта за забрана е издадена след научни становища и консултации от бранша за философията за управлението на морските ресурси.